Здравейте, приятели! Днес ще изтеглим голямата награда на туристическа агенция Воаяж и това е Празнувай Свети Валентин на карнавала в Венеция за двама. Имаме и 6 утешителни награди. 3 от тях са ваучери на стойност 100 лева и 3 от тях са шопинг в Одрин и Лозенград за двама. За целта ще използваме независимия сайт random.org. Нека сега да видим колко е броя на нашите участници в играта. Така, и те са 9351. Въвеждаме броя тук. И печелившият номер е 5703. Нека да видим неговото име. На карнавала във Венеция изпращаме Илина Петлова. Честито на Илина! Сега нека да изтеглим трите ваучера на стойност 100 лева. Тук отново ще въведем броя на нашите участници. И трите номера, които печелят наградите, са изписани на монитора пред вас. Сега ще видим и техните номера. Силвия Бенова е първата, която печели ваучер на стойност 100 лева. Втория номер. Силвия Атанасова. Отново Силвия, честито. И третия номер. Наградата отива при Силвия Димитрова. Честито на нашите участнички в играта. Сега ще изтеглим трите екскурзии шопинг до Одрин и Лозенград за двама. Така, това са и номерата. Сега нека да видим и техните имена. Първия номер, който печели, е София Драганова. Втория, когото пращаме на шопинг, е Теодора Тодорова. И последния печеливш в нашата игра, сега ще разберем и неговото име. Това е Жанет Райкова. Честито на всички наши печеливши, ще ви очакваме отново.